Добро утро! Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия CodeHealth. Благодаря, че и днес избирате моята компания. Обещавам, ще бъде интересно. Днес с удоволствие ви представям госта си в студиото. Това е доктор Мими Виткова. Тя е лекар-специалист по вътрешни болести, ревмокардиолог и бивш министър на здравеопазването. Здравейте, Здравейте и добре дошли. Благодаря. Благодаря, че сте в студиото ни, доктор Виткова. Вие а, сте здравен министр. Предполагам, че по-голямата част от нашите зрители знаят в правителството на Жан Виденов. Сега като гледате ситуацията, струва ли ви се по-трудно днес или ви се струваше по-трудно тогава? Не бих казала, че по-трудно днес. Това, което можем да преценим като нещо, което тогава не сме се срещнали с него, това е епидемичната ситуация, но тя е за целия свят, тя не е само за България. Така че, относно здравната система. Това е нейното по-голямо натоварване, разбира се, и в управлението по същия начин. Иначе и в тези години бяха доста трудни във всяко едно отношение, и в политическо, и в управленско, и в финансово. Защото ние гледаме отстрани, както журналисти, така и експерти, така и хората наблюдават, коментират, но може ли да бъде лесно човек да е на един такъв пост? По-важно е, когато човек отива на този, на този пост, да е с ясното съзнание какво се очаква от него. По-важно е политическите партии, които са излучили този човек, да имат много ясна програма, с която да са били на избори. Хората да са ги избрали именно, знаеки какво се очаква от тях в съответния сектор, здравния в случая. И да са избрали правилния човек, който може да реализира тази програма. Тъй като това, което наблюдавам във всичките тези вече 30 години, е, че ние отиваме на избори, за да отричаме настоящото управление, но съвсем не сме наясно какво ни се предлага за в бъдеще. Не търсим много отговорности е, за това, ако нещо не е реализирано. И това, което за мен е, конкретно в сектора на здравеопазване много неприятно, е, че нито една политическа партия не изгради в тези години своя професионален и политически капацитет в сектора на здравеопазване, не наблюдава и не открои проблемите на здравния сектор и да предложи техните правилни решения, така че да укрепваме общественото здраве, да са удовлетворени както пациентите, така и работещите в системата. За мен това са много-много това важни неща. Много често чуваме обаче от управляващите, че идват пък обратните твърдения. Например, в България има много по-лесен достъп до здравеопазване, отколкото в доста западни държави. Това не е ли така? Първо трябва да признаем, че ние. Всяка реформа, която се прави, трябва да изхожда от историческите дадености и традиции. Смяната на моделите на здравната система. Здравната система е доста консервативна система, както и е образователната. Революционните промени са еднакво неприемливи както за населението, така и за работещите в системата. Ние извършихме революция. Сменихме една бюджетно финансирана система с осигурителна система и днес Англия се финансира по бюджетен начин и никой не е казал, че това е система Семашко или каквото и да било. Това, че достъпът у нас до, до, до лекаря е по-лесен, отколкото на Запад, е факт. И дано пътя, по който сме тръгнали, не ни доведе до тази система, която е на Запад, където комуникацията с лекаря е доста затруднена. В същото време, обаче, трябва да си дадем ясно сметка, че освен проблемите, които естествено имаше и унази система преди 89 ние решихме много малко от тези проблеми и натворихме доста, доста повече сега. Какво имам предвид? Първо тогава имаше един равен достъп на хората до, до медицинска помощ. Говоря за територията на страната. Докато днес имаме една свръхконцентрация и на лечебни заведения на медицински специалисти в няколко голями града, и обратно цели региони на страната са без адекватна медицинска помощ. Ние имахме достатъчно кадри и по профили на медицината. Докато в момента кадровият дефицит в системата е огромен и епидемията ни го показа в така цялата му голота, ако мога да се изразя по този начин, както в географски аспект, че лекарите са дефицитни в отделните региони страшно много, така и по отношение на отделните специалности. Не на последно място е квалификацията на кадрите. Ако в онези години всички ние се чудехме как да стъкмим графиците, така че всеки от нас да върви на курс, да се усъвършенства, да се развива, Днес комерциализацията на системата принуждава лекарите да са закрепостени на мястото, на което работят, защото ако не въртят обороти, няма и доходи. Това са изключително тревожни тенденции, които би трябвало да бъдат откроени естествено от политическите сили и да се търси тяхното решение. Няколко въпроса имам след всичко, което казахте. На първо място ще започнем отзад напред. Не са ли принудени лекарите понякога да работят на повече от едно места, просто защото заплащането е много ниско? Особено за младите лекари. Аз за това говоря, че тази свръхкомерциализация на системата е, трябва да бъде коригирана по някакъв начин. Даже в епидемията е, ние сме свидетели на това, че е, най-пазарната система, каквато е американската система, тя е най-скъпата. Тя харчи над 17% от брутния продукт, докато в Европа този процент е около 9-10%. И не можем да кажем, че европейските системи са по-лоши от американската система. Напротив, ние видяхме, че нейните възможности да се справи с епидемията са много по-ограничени, отколкото на редица европейски системи. И тази свръхкомерциализация на системата, тежките диспропорции в заплащането на, на, на отделните лекари. Ние имаме диапазон на заплати от 1000 лева до 50 000 лева месечно възнаграждение. Естествено, този, който е с 1000 лева, ще търси и второ, и трето работно място, което на практика е ясно на всички, че това свръхнатоварване ограничава лекаря да може да чете, да може да се усъвършенства, да може да се развива, да може да почива и да бъде адекватен на онова натоварване в обичайните 8 часа в работен ден, които той трябва да, да предоставя. В същото време обаче подготвяме много лекари, които отиват в чужбина. С не по-малко познание и предполагам като Това не по-лоши Това е, е по точно така. Това е другия голям проблем, който също трябва да, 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 да се постави на, на здрави основи. И, и няма никакви реминисценции към миналото, когато, да речем, редица колеги аз включително мисля, че когато си решил да завършиш медицина по държавна поръчка, трябва да подпишеш един договор, че толкова време, колкото това бедно общество ти е дало безплатно образование, ще останеш да му върнеш този кредит, тъй като студентите на Запад теглят финансови и парични кредити, ще го върнеш този кредит с работа толкова години тук. И обратното, ако ти желаеш да напуснеш страната, ще заплатиш обучението и съответно вратата са отворени. Същото се отнася и за специализацията, защото другото е ненормално. Бедна България, готви кадри за Богата Западна Европа и Америка. Това наистина са така неприятни тенденции, които наблюдаваме и, и които не се вижда тяхното обръщане. Ефтино ли е образованието у нас за подготовката за медиците? И от друга страна, ефтино ли е здравеопазването? Образованието не, не е ефтино никъде, включително и у нас. Това е най, най скъпото образование, той е най-продължителното 6 години е завършването на една магистратура, след което има 3-4 години за специалност. Така че това е скъпо образование за оня, който го плаща, дали е лично или за обществото, това е скъпо образование. И за рамките на държавата. И за рамките на държавата. Колкото до, до здравеопазването като такова, ние се намираме тук в доста различна ситуация от средноевропейските тенденции и системи. България за здравеопазване всяка година нарастват средствата за техния размер. От смяната модела на финансиране от бюджетен към осигурителен, системата се е оскъпила около 9 пъти. В същото време можем да си направим извода удовлетвореността на гражданите и на работещите в системата, дали е в, в такава тенденция. Има, има още възможности да се увеличи размера на обществените средства. Те са недостатъчни. Обратното обаче, личните средства от джоба на болния човек у нас са най-висок дял от общите разходи на здравеопазване и той вече доближава 50%. Т.е. 50% от разходите са обществени средства и 50% са от джаба на, на, на болният. И, и погледнете тази аномалия. Най-бедната страна в Европа, каквато сме ние, наказва най уязвимата част от своето население, болният човек, да заплаща най-много за своето здраве и за своя живот. Този процент в Европа е средно под 15%. Редица страни вече са 10 и под 10% доплащане от джоба на болни. У нас обратното тенденцията върви от 45-6, вече се доближава до 48-50%. Кое е грешно в подхода тогава? Казвате 9 пъти се са се увеличили средствата. Всяка година, на края на годината, слушаме за бюджета за следващата. Увеличават се парите. Казват и, че Националната здравна осигурителна каса увеличава пътеките. Това така ли е? Въобще, кое е грешно в подхода конкретно в сектор здравеопазване у нас? Грешното в подхода на финансиране, първо аз съм радетел, че след като веднъж сме сменили модела на финансиране от бюджетен към осигурителен, връщането на обрат е втора, обратно е втора революционна стъпка и системата няма да издържи на такова нещо. Тоест ние трябва да укрепваме настоящия модел, който имаме, да отстраняваме неговите, неговите косури. Това, което трябва да направим според мен е да увеличим размера на обществените средства за сметка на личните разходи. Ако Европа харчи за здравеопазване средно 995% 95 от брутния си продукт, ние сме някъде около 8%. Тоест и общия размер имаме да още малко да се увеличи, но без да направим устойностяване реално, какво струва особено в болничната помощ, какво струва дори да останем на модела клинични пътеки, който не е най-съвършения и няма съвършени модели, но ние не знаем реално цената на, на една клинична пътека каква е. И никой не си прави дори е, така е, приблизителните анализи какво струва на отделните болници всяка клинична пътека. Е, тъй като е, коректното устойностяване на пътеките е да се следи непрекъснато цената на консумативи, цената на труд и всичко останало, което влиза в изчислението на пътеките. Дори в една операционна всяко нещо, което е вложено, да бъде калкулирано и да е ясно приблизително каква е цената. Не сме стигнали до тези детайли, но ние можем и сега да разделим болниците на тяхните категории Общинска, областна и национални болници. И по една и съща клинична пътека всяка болница вече знае какви са и преките разходи, какви са и косвените разходи. Когато от това махнеш горните и долните 10%, ти ще намериш златната среда, която може да удовлетвори тази категория болници. И съответно, при качването на, на тяхното ниво нагоре да намериш и коефициента, който ще оскъпи пътеката. И това е по-близко до истината, отколкото днешното състояние, където въобще не знаем какви са реалните разходи. Тоест, един сектор изплаче и съответно се качат цените на пътеките, другия, който е по-скромен и по-мълчалив, както се казва, докато детето не заплаче, никой не забелязва. Ето тези, тези аномалии ни държат в състояние да не знаем какви са реалните цени на здравните услуги. И в същото време тъй като заплащането на, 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 труда на работещите е обвързано с прихода на лечебните заведения, системата ни стимулира празни обороти. Ние видяхме, даже ваши колеги изнесаха тази, тази ужасяваща картина в правителствена болница, където от профилактични прегледи над 100 човека беха вписани, че са лежали в болница и то по инвазивни процедури. Това се случва на много места. Ето това са дефектите на системата, които трябва да отстраним. Много ли задлъжняха болниците във времето на пандемия? Не съм, не съм сигурна в точната цифра. Логично е да задължнеят. Независимо от това, обаче, че се качиха цените на клиничните пътеки, аз имам един въпрос, на който нямам точен отговор. Дали голямия брой на хоспитализациите не е този заради въртенето на, на, на оборотите и да се попълнят именно дефицитите в болниците. А лечението, което понякога е много надклиничната пътека, предвидена за COVID, по един или друг начин не се ли плаща от болниците? Защото още в края на миналата година Болничната асоциация алармира, че някои от тях вече са пред Ами ние виждаме, че политиката, която следваме, вече общинските болници са в залеза. Си говоря като група болници. За съжаление, тази тенденция продължава и към областните болници. Бредица, Първо е кадровия дефицит, след което, вече, когато имаш кадрови дефицит, ти не можеш да вземеш определена клинична пътека, т.е. ограничаваш обема дейност и съвсем естествено и финансовите потоци да намалеят. Затова без, без реално устойностяване на, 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 клиничните пътеки, болничната помощ ще продължава да бъде в тежък дефицит. Голямият въпрос защо частните болници не са в фалит, а са в фалит обществените болници. На този въпрос трябва да дадем ясен и категоричен отговор. Защо? Лошо се управляват ли публичните е, лечебни заведения за сметка на частните? По-малко пари ли вземат кеш от пациентите, това, което правят частните болници? И ще създадем ли една регулация за всички, които ползват обществен ресурс, независимо от собствеността, че когато ползват обществен ресурс, те ще работят по едни и същи правила? Ще вземат пари от болните само това, което им е разрешено? И обратното, да намерим система, по която да се централизират доставките, говоря поне за публичния сектор, на всичко на медицински изделия, на лекарства, защото днес с прословутите обществени поръчки цената на аспирина в една болница е 1 лева, а в другата болница е 3 лева. Да не говоря за скъпата апаратура, която е милиони. Много са проблемите. Всеки от тях се нуждае от детайлно анализиране и намиране на неговото верно решение. Какъв процент трябва и какъв процент е политиката в здравеопазването, доктор Виткова? Много здравни министри се смениха през последните години и ние оставаме с усещането, че за всеки път се започва от начало. Аз за това казвам, че голямия грях пред българските граждани относно тяхното здраве е на политическите партии. Наблюдавам всички от тях. Твърде, твърде несериозно и с политиканстване, т.е. предизборно, се издигат лозунгите как ще оправим здравната система и твърде малко експертност има в промежуточния период, когато всяка партия трябва да изработи своята визия, да я предложи и хората да я изберат, да я харесат. Сега, например, на последните избори, Вие видяхте ли платформа на политическа партия, която посочи конкретни ясни промени, конкретна здравна реформа, какво трябва да се промени експерти, които да работят за това? За съжаление, не. Не би могло платформата, предизборната платформа на една партия да бъде удовлетворяваща ни, когато в целия период, докато тя се яви на избори, тя не е за себе си изяснила какво иска да прави в тази система. Тоест, има откъслични елементи, които не дават възможност човек да направи верния извод, че това ще бъде една последователна, задълбочена политика, която ще доведе до реални резултати. Примерно, казва се, някои партии казаха, трябва да се промени търговския статут на лечебните заведения. Някой конкретизираха на болниците. Въпросът е на кои болници. Като премахнем търговския статут, аз съм за това, въпросът е какво правим след това. И защо да речем само на държавните и на, на общинските болници, когато ресурса, който ползват и частните, е един и същи. Собствеността е равнопоставена по конституция. Може би ще има редица частни субекти, които ще пожелаят да работят с обществени средства по същите правила, които ние разпишем. Значи, когато сменим този търговски статут и го заместим, да речем, ясно трябва да се каже, че това ще останат самостоятелни юридически лица. Но ние трябва да кажем на тези юридически лица как ще формират възнагражденията. Няма система в Европа и в света, която да не търпи своите, своите трансформации. Ето Германия, която е класиката на осигурителния модел. Оттам е възникнал модела Бисмарк. До преди година-две, при тях касите, които са повече от една, мисля, че ние не сме стигнали до там, да можем да демонополизираме да, да, да касата, както се изразяваме. А, но те а, възнагражденията ги даваха чрез осигурителната система на работещите в системата. Когато видяха обаче, че много кадри напускат, защото европейските данъци са по-високи, американските са по по-низки, там възнаграждението е по-голямо и заминават към Америка, извадиха възнагражденията на работещите и ги предадаха към отделен бюджетен фонд. Обратното обаче, медицинската апаратура, която беше в такъв бюджетен фонд, тя се прехвърли към осигурителната система. Това го направиха, за да бъдат по-гъвкави решенията на държавата относно възнагражденията на персонала. Така че и ние, сменяйки търговския статут, трябва автоматично да предложим каква ще бъде системата за възнаграждения, системата за следдипломна квалификация, за да можем да задържим младите хора тук. Тя ги интересува как ще израснат кариерно, разбира се, тя ги интересуват възнагражденията, не да работят за хиляда лева, когато някой от колегите, с които работят на една и съща нога, получават 50 хиляди лева. Тези диспропорции не стимулират развитие на, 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 на кадрите. Всички видяхме, особено в последната година, и отгоре вече, че лекарите са ни необходими и трябва да ги задържим в България. Как мислите, управлява ли се правилно пандемията в България? Можем ли въобще да взимаме примери от други държави? Добри примери можем да взимаме. Но приложими ли сме? Видяхме, видяхме и лоши примери. Някои са приложими, някои не. А затова казвам, че готови примери, даже за здравна реформа, това, което решихме, че като сменим модела и всичко ще легне като по штампа, не се случват това, което си мисля, че, че може би щеше да бъде по-приемливо за населението, защото мерките от една страна се разписват, но от друга страна, ако не се спазват от населението, ефекта, ефекта е никакъв. А за да бъде убедени гражданите, че това са правилните мерки, трябваше да има малко повече медицинско говорене и медицинска експертиза. И примерно да, бъде, да беше очертан хоризонта, че когато развитието на епидемията стигне определени показатели като заболеваемост, като смъртност, като запълване на болничните легла, ние ще предприемем тези и тези мерки. Обратното, когато тенденцията върви надолу, при определени показатели ние ще започнем разкрепостяване, защото движението, както се казва, крачка напред и две назад, създава у хората впечатлението, че, че се правят с политическа цел. И имаше такива моменти. Предизборно, когато заболеваемостта тръгна да се качва, ние разкрепостявахме мерките. Това създава недоверие у хората. И затова виждате, че Редица азиатски страни, където не се обсъждат мерките, а се спазват и има доверие към, към тези, които вземат решенията, нещата вървят по-добре с управлението на епидемията. И какво означава това към Националния оперативен щаб да създадеш медицински съвет, след което да го разформироваш този медицински съвет? Ето тези колебливи, две да, след две тези колебливи решения създават недоверие у хората. Доктор Виткова, буксува ли здравната система? периода на пандемия? Здравната система е затруднена в периода на, на, на тази пандемия. Е, нямаше страна в света, която да беше подготвена. Всички е, се готвеха и реагираха в движение. Въпросът е дали правилно реагирахме. И ако някои колебливи стъпки в началото можехме да оправдаем, то повече от година след епидемията, има редица, редица неща, на които все още нямаме отговор, защо са в този вид. Имам неприятното усещане за това, че виждаме колко е голям броя на пациентите, които са в болници. За това, че се подценява ситуацията с другите заболявания. Имам неприятното усещане, че за да не виждаме умиращи хора по стълбите, те се вкарват в болница. Леглата непрекъснато за другата патология се отнемат, за да се насочат към COVID. Персоналът е абсолютно недостатъчен. Само, че когато бяха 3-4 хиляди в болница, ние чувахме гласовете и на а, директори на болници, и на други лекари, а, че са на прага на издръжливостта. Когато вече една година те са извън този, отвъд този праг на издръжливостта, е пълно мълчание. А, това ме кара да, да си мисля, че един друг проблем, който се наслои в периода на епидемията, политически проблем, това е точно в момента смяната на ръководствата на всички държавни и общински болници. Поради това, че те бяха приравнени към публични предприятия и съответно се прилага закона за публичните предприятия. Това създаде отклоняване на вниманието на ръководствата към. Въпросът дали от утре ще остана в това ръководство или няма да бъда, вместо да се занимаваме с овладяване на епидемията. Нещата и вътре в болницата по отношение на COVID-патологията и нейното обгрижване и правилно лечение не са на нужното ниво. Преквалификацията на кадрите, защото не е толкова лесно от един хирург да направиш интернист или, или инфекционист или каквото и да е друго. Доста дълго време ги нямаше алгоритмите за лечение. В същото време, в извън бол... От една страна високата смъртност, която и днес продължава у нас. Ние отново сме началните места и в Европа, и на Балканите по отношение на смъртността. Тази висока смъртност е проблем почти единствено и само на здравната система. Анализ няма. Защо се случва това? Има клиширания отговор, закъсняла е хоспитализацията, т.е. болните постъпват късно в болница тогава възниква други въпроси, т.е. ние имаме проблем в извънболничната система. Тези хора не се наблюдават. Телефонната комуникация единствено не е достатъчна, за да може да се оцени от медицинска гледна точка, кога един пациент трябва да, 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 да бъде хоспитализиран. Редица страни, разбира се с по-голяма финансови възможности, но и с по-добра организация от нас. Примерно, всяка клиника на, на белодробна патология, т.е. на кашлица, на температура, Пациента моментално минава не на рентген дори, а на скенер. И това рано хваща сериозните белодробни проблеми и, и ранната хоспитализация. Значи ако причината за високата смъртност е закъснялата хоспитализация, какво променихме в поведението на здравната система, за да излезем от този лош показател? Той продължава вече два месеца. Ние не излизаме от него. И сега, когато намалява, виждаме броя на, на хоспитализираните и на заболелите. Ние имаме отново висока смъртност. И днес имаме към 200 души починали. Възможно ли е тогава причината да е в неправилното лечение или неоткриването на правилното лечение? Причината е в липсата на наблюдение към тези пациенти в извънболничния сектор. Те са оставени сами на себе си. И на телефонната комуникация, на разбирането на пациента, кога да се обади на джипито и на това дали, дали отсрещаш има кой да отговори. На национално ниво. Защо се създадоха толкова много вълнения около разформироването на националния оперативен щаб? Означава ли това, че хората, които са членове на щаба, няма да продължават да правят това, което правеха до преди изборите или точно обратното? Защото ние виждаме, че се правят брифинги и след това. Дали ще го наречем оперативен щаб или някакъв експертен съвет или медицински съвет, но всяко правителство и нашето включително се нуждае от, от такъв експертен орган. Аз мятам, че беше грешка в периода на оставката да се декларира, че щаба спира да работи. И след два дена, или може би по-малко, че той продължава че той да продължава работи. Това, това за мен беше политическа грешка. Тъй като остава недоверието, че наистина вече системата е на самоуправление и на самотек. Надявам се, и понеже познавам голяма част от колегите, които работят в този щаб, надявам се, че те не са изоставили своите отговорности. И наличието на брифинги също си мисля, че не е само инициатива на Министерство на здравеопазването, а това е са обсъдени решения и с останалите специалисти, които до сега участваха в щаба. А и разбира се и сегашните депутати, които са в парламента, те имат вече своите отговорности политически, да си съставят оперативен щаб, съответно да се види, ще има ли правителство, няма ли да има и да извървим по-бързо тази политическа рулетка, да извъртим, за да можем да стигнем до до някакво сериозно управление. Наистина мисля, че е неясно за обществото, защото сега ще ви цитирам две публични мнения. Едното е на доктор Стойчо Кацаров, пред Свободна Европа. Той казва, че е закономерно националния щаб да бъде закрит. На противоположното мнение доктор Симит Чиев, вече депутат, според когото това е безотговорно като поведение, особено пред същата медия. Как тълкувате това? <съща> <съща> Вижте, това, че се сменят политическите субекти в управлението е нормално. Това е демокрацията. Но всеки политически субект, докато не бъде заместен от друг, носи отговорности, независимо дали е в оставка или не. И, и трябва да, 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 да разберем, че политиката, както се казва у нас, не на мен да ми е добре, на Вуте да му е зле, е неработеща, особено конкретно в здравната система. Какво означава това? Трябва да се сменим. И трябва да се сменим, но въпросът е кога. И този период на оставката до заместването с друго избрано от парламента правителство или със служебно, виждате, че може да продължи месец, може да продължи повече от месец. Е в този вакуум, това правителство в оставка какво ще прави? То няма да има своите съветници, то ще взема само решение какво да се прави в здравния сектор. Мисля, че това е, това е нелогично. Така че е, тезата на доктор Симичиев е подкрепен. Това е вярната, вярната политика. Вие видяхте ли разлика, някакво разминаване в действията и риториката на Националния оперативен щаб от началото на съществуването му в този вид, защото се чуха много коментари, много мнения за начина по който се говори за това, че се плашат хората? Началото с плашането на хората, всички бяхме оплашени. Това, което вероятно е смутило хората и което каза генерал Мотавчиски, за ковчезите и за чувалите, ние го видяхме от другите от западните медии. Така че хората бяха оплашени от тази гледка, която се преповтори от членове на националния щаб. За мен е по-неприятното по е, че не звучеше, не звучеше логичната мисъл на, на експертите от щаба. По-скоро, като че ли на тях им се вдушаваха политически решения, даже кадри, в които сме виждали, примера, обръщайки се към здравния министр, да каже там след два дена или след колко трябва да отворим а, стадионите или трябва да отворим еди какво си. Ми не знаеш какво ще се случи след два дена или след три дена. И, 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 и не трябва да... У нас доминираше политическото говорене по проблема. И това създаде недоверието у хората, защото вървяхме към избори, виждаме колко е изострена политическата обстановка. Лекарите като че ли бяха на заден план. А, точно, даже и когато започне периода на иммунизация, ми погледнете какво се случва с, с, с ваксините, погледнете политизирането тук, търговските войни, които вече се водят. Всички сме свидетели на това нещо. И аз затова си мисля, че свръх на, на тази епидемия, която се използва с абсолютно различни от здравните и от медицинските цели, в редица точки на света е пагубно за бързото излизане от тази криза. У нас се случват същите неща. Изпреварите въпроса ми, доктор Виткове, търговска война или недостатъчна информация е конкретно случая с Астразенек. И двете, първо епидемията а, науката беше поставена в доста, на доста тежко изпитание. Това е вирус, с който тя се сблъсква. Говоря за вируса в масовото му епидемично разпространение. Този вирус като разновидности сме го виждали, но в отделни епидемични огнища в предишните години. Такава масова епидемия за два месеца. Ми света не познава, вероятно, от периода на Първата световна война. И е, именно за това науката беше изправена, както се казва, на ногти, бързо да реагира и тя успя до някъде. Е, както по отношение на тестовете, така и с изработването на, на ваксините, Но тя нямаше дългия период за наблюдение на ефекта от тези ваксини. Тоест, цялото човечество се включи в научния експеримент на така наречената трета фаза. И именно... Това артикулиране, нали, че ползата е по-голяма, отколкото вредата, е вярно, но на същото време, когато вредата за един човек е 100% с тези осложнения, тази загуба, загуба вече е огромна. И именно за това реакцията трябваше да бъде и на учените, и на политиците по-адекватна. Но, че има свръхнагнетяване към AstraZeneca, сега и към другата вакцина на, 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 на Джонсън, и там има тромбоемболии, по-бързо трябва да, да, да се реагира, да се уточнят причините и съответно да се отстранят при иммунизациите, както и да се разшири арсенала с други вакцини. Ми не чуваме да речем какъв е ефекта или осложнението от китайските вакцини. Не чуваме какви са осложненията от руските вакцини. Добре ако те наистина, просто в това бързане, технологично са попаднали на по-добро решение. Защо да не ги прилагаме в целия свят? Какво е това политиканстване? Ние не, не чуваме, че... защото не са одобрени в Европейския а, съюз. Добре, вероятно. Добре, руската ваксина е вкарана в Европейския съюз, нали знаете кога? На 21 януари. И започва да се обсъжда в Комисията, в Лекарствената агенция на Европейския съюз от началото на март. Защо е този дълъг период? При условие, някои бяха одобрени на... по бързи начин. Абсолютно. Ето това, това ви казвам, че, че са грешните политически е, е, решения, които се вземат. Кажете ни, сега, според експертите, аз лично в студиото съм разговаряла с доста такива, в началото беше категорично забранено да се поставят две различни вакцини, особено от различен тип при първа и втора доза. Сега обаче казват, че няма такъв проблем. Например, ако първата е на AstraZeneca, а човек не иска да си постави втората вакцина, защото е оплашен, да си постави друга, че дори и РНК вакцина, а не друга векторна. Вие мислите ли, че това може да се превърне в проблем? Въобще нарушава ли се масовата вакцинация заради тази търговска война, както я наричате? Няма до момента е, никаква информация от производителите на ваксините, че при първа доза от една ваксина в случай от Астразенека, втората доза може да бъде РНК ваксина. И си мисля, че доста смела е тази препоръка. Защото когато... я има. И то масово я чуваме на последната Доста смела е тази препоръка, е, защото когато производители, който познава всички аспекти на изработената ваксина, не се е произнесъл, т.е. той няма наблюдение, той няма експерименти в това съчетаване на неговата вакцина с РНК вакцина, какъв ще е резултата, както по отношение на изработването на имунитета, така по възможните странични реакции, ми се струва, че тази препоръка е, е, е доста прибързана. Накрая ни кажете, според професор Костадин Ангелов, така оптимистичните прогнози са пандемията да бъде овладяна. До началото или средата на юни, юли, т.е. до лятото. Вие мислите ли, че това е възможно? С темповете, с които върви вакцинацията у нас? Мисля си, че все още е, вируса ни води и ни управлява. Е, По-малко ни е него. Е, докато нямаме ясна картина, а това ще се случи във времето, колко продължава имунитета след вакцинацията, е много трудно да прогнозираме, защото у нези, които са вакцинирани, да речем някъде края на миналата година или началото, ако имунитета е 5-6 месеца, ние следващата половина от годината трябва да започнем реимунизация. Това, което Америка вече, вече каза, че това ще се случи. И за това по-добре, деца казва да вървим в ярна посока, с сигурни стъпки, да иммунизираме колкото можем повече и да се ограничаваме в такива категорични прогнози, че точно май, юни или юли ще се. Пречупи е, тази неприятна тенденция. Прогнозите, обаче, са факт, и хората са все по-обнадеждени. Тя надеждата да. <laughs> крепи света, и аз се надявам, че е, посоката, в която време е вярна, няма друг начин да се ограничи епидемията. Има вече е, е, доста напреднали проучвания в намирането на лекарство, което специфично да действа на вируса. Мисля, че в допълване на имунизацията с такова лекарство нещата ще изглеждат далече по-оптимистични и по-добре. Много ви благодаря за гостуването в нашето предаване Healthy Morning. Още теми останаха за разговор с вас и се надявам да ни гостувате отново. Благодаря ви за поканата. Благодаря ви, че отново избрахте Код Хелт Health TV Хелт Морнинг. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.